Съветваме ви да не гледате това видео сами, защото може да ви оплаши. Мария Симонова, Илюминат. Готови ли сте? Започваме. Мария 5 букви, Симонова 8 букви. 8 минус 5 е равно на 3. Какво е 3? Точно така. Ябълките на тази снимка са 3. Но какво също е 3? Точно така страните в триъгълника, Илюминати. Случаен ос. Не мисля. Още не сте убедени? Ето още доказателства тогава. Мария и Симонова са две неща, 2 по 3 е равно на 6. Е шестата буква в азбуката. Коя дума започва се? Ебола. Виновна ли е Мария Симонова за еболата и Илюминат ли е тя? Нека разберем. 8 минус 5 е равно на 3. 3 по 2 е равно на 6. Какво е 6? Точно така. Броят на буквите в думата прилеп. Прилеп има 6 букви, е шестата буква в азбуката. А знаете ли какво е прилепа? Точно така. Преносителя на ебола. 6 делено на 2 е равно на 3. В думата 3 има 3 букви. 3 делено на 3 е равно на 1. Колкото какво? Питам колкото какво? Точно така, окото в Илюминатите също е 1. Потвърдено, Мария Симонова е виновна за еболата и Илюминати.